Новозакупен апартамент в Пловдив. Монтираме мултисплит система на Кайсай с 3 вътрешни тела и едно външно в Residential Park. Ето това са стаите. Ето го и външното тяло, което ще се разположи тук. Сега отиваме в хола. Тук ще е позиционирано и третото тяло. Ало, аре, един мултисплит не може да сложи 2 часа. Добре ли, ако му? Добре. Пускам ли го? Не пускай.